състезателка и съм изненадана това, че тя на такова състезание, един класификационен турнир за Купа на Европа, успява така да се представи. Може би се състезава някъде, където аз не съм била и не съм могла да я видя. Според мен истината е друга, че са и просто много добри състезателки в тая огромна и необятна страна. Нямаха шанса да се покажат пред света. Да, сигурно е така. Разцепване на републиките вече открива нови хоризонти пред тях. А за останалите става все по-трудно. Вие да му мислите, да. Диана Попова. Диана има резултат, който би отвел на 4-то място в крайното класиране, но както вече казах, само по 2 гимнастички от нация заемат места в крайното подреждане. Европейска шампионка от отборното класиране през миналата година. Диана е една състезателка, която ми е харесвала винаги и дори смятам, че я ощетиха малко.